Сега съм нямал такъв епизод, наистина. Буквално на всяка една кола камерата прегира и просто спира. Затова трябва леко май да форсираме нещата. Mazda 2.5, 255 коня, с пълна сервизна история в Mazda. Значи, така. 2019 година имаме тук, леко е драсната, нормално. 2019 година пълна сервизна история в Mazda, отново си се обслужва и се гледа в Mazda колата. 2.5, 255 коня. Много красива кола, поне отвънка, изглежда огромна, 100% вътре като гледам не е от най-големите. Но Mazda между другото нямат лоши автомобили. Аз съм виждал от Lion Transit, когато пристигат, бая точилки имат. Его. 2019 година няма един амортисьор да му сложиш. Това вече и GoPro-то всичкото сдая. Просто няма как. Малко моторче, това сме го виждали навсякъде. Sky Active Technology, нормално. Mazda между другото не се славят с много големи мотори, но пък се славят с доста пъргави. Не знам защо и казват хората, че и гният. Ето вижте. Дали се вижда? Ето тук. Тук леко има разкотинка. Колата е перфектна, ще я кажа, че може би трябва хром елементите да станат черни, но всъщност не. Така може би ще се убият. Затова пък е много трудно се фолира. Това за по-добре не. Както виждате, даже си е регистрирана, колата няма и да е регистрирате, оттам ще спестите някой лев, но качи се караш. Чиста работа. Много странни джанти, между другото. Не е моето. Доста странни, между другото. Гледайте, баракуда ли пише? Може би да. Това 100% са някакви дизайнерски джанти, нещо типо лемале, ама